Fransız adı var. Sveyir misin Sveyir? Hı hı. Я как всегда не хочу. Какой кошелек берешь? Да. А, снимка. Да. Русское видео. Супер. Я там... Да. Аз съм фотограф и видеооператор. Снимай на на дълго е пейзажно, на така портретно за видео, така е по-удобно, че да. Пълно. Чао. Пускайте в тези.